Христос, защото това не е игра. Обаче това не е игра, това е един живот, това е една вяра. Просто с Бога не може човек да си играе. Просто дай си живота на Исус, ако почуеш гласът му днеска. И тези хора, сега ще ви кажа, и свършвам. От всичките църкви, или от нашата църква, ми сме 130 човека. Значи всичките църкви, пастори, загинати са тръгнали към ада, и от нашата църква 130 човека, само 7 човека спасени. Представете си, само 7 човека спасени. И ако ги гледате, какви са и гурат, алелуя! Вау! Тогава ще кажете наистина, че тези хора са тръгнали към небето, обаче не е така. Хора, казвам ви, Исус идва много скоро. Дайте си живота на Него. Живейте един свят. Аз това нещо много добре разбрах, защото... Алелуя. Слава на Бог. И аз това нещо много разбрах. Павел е разбрах. Една много голяма благодат Божия, наистина. Бог е такъв велик. Просто той разбра какво означава да бягаш, да спечелиш короната. Той е бил изпълнен с Божия дух. И същото нещо казвам. Не аз живея, обаче Христос живея. Мойсей беше най-кроткият човек на света, обаче Бог го вика по име. Да, сега. Бог го вика по име. И затова ви казвам. Това е един млад евангелизатор, който идваше ми се покаяваше два пъти, докато го слушам. Знае, че може да разкаже целия живот. Всичко това, което казва, е точно така. Просто набери точната пропорция на всичко, което трябва да кажеш. Всичко, което каза, се съгласявам с това и е абсолютно вярно. Благодаря ти за това и благодаря ти за този ентусиазъм, който сега имаш. Само нещо ще кажа.